Да, боса се дърва. После хора, аз съм Лекси. В предния клип ви бях питал къде искате да ходим да караме. Ако някой от вас не го е гледал, му да отиде да го гледа. Та бях ви писал къде искате да ходим да караме и повечето от вас бяха написали DH. Естествено, все пак колелата са на това. Та днескашния клип ще бъде именно DH. Клипа се получи много добре, имаше много смях, много панания, много простоти. За всички, които участваха в клипа, и линкове долу в описанието за техните профили, може да отидете да последите. Големи водаци са, вие сами сега ще видите в клипа. Ако ви харесва това, което правя, може да се абонирате, ако още не сте, да харесате. Благодаря и приятно гледане. Оп-оп! Майко. Почти отидох в дървото. Като го скачах, точно с бялата линия където. Това че е възможно най-доброто. Обаче ти не те ли справя по такос? Не. Той там са такова ще се минаваш по пътеката. Страхме, че няма да успя да такова. Дропа с каква скорост мога го мина? Дропа като му влезеш от завоя, си го летиш перфектно. Ние мога го проми и тебе. Оттам да влезем. И да влезем надолу. Къде? Просто за каране. Ти хубаво го мислиш така, обаче се замисли, че като го литнеш така, отиваш нататък като му ной. Добре, викаш от тука. Тейче. Нима съм точно централно срещу такоста. Да, ама не отиваш там. Като набиеш спирачка, имаш време те само леко да завиеш. Чакай малко, бе. Спри да ми даваш зор. Давай, давай, давай! Оп, оп! Пускай го! Браво, бе! Дай! Браво, бе, ми так! И знаеш какво, май съм спрял камерата. Оп-оп! Майко. Брат, аз май таковах с предна гума, а? Задната май отиде по-нагоре, предната я приземихме в началото. А? Не е ли? И аз ти го усетих. Ако знаеш как помниш как след стълбите, там ония дроп малкия, как накара майка от дърветата да фокусира на нас. Криската. Кръската. Да.
Ей, човек, как минах само между двете такова, за да наречета там деца. Майко мислех, че се забия в тях. Аз виража минавам, мите. Ой, как хвост напредна. Майко. Оп, оп! Оп, оп! Оп! Аз се знаеш те ще Майко, че сте с белата фланелка. Падна! Мите, ела хилпни тука, бе, брат! Чакай, че съм любопрен. Само съм пусал камерата. Дай да снима. Арчо, много се въргаляме. Фани го за главата. Дай. Държа. Давай. Давай. Задна. Давай. Чакай. Държа, давай, отиди нагоре. То лесно закаже. Готово. Майко. Не съм пуснал камерата да снима. Ай, ако дръпни този дрънгел тук. Айде пак там. Да свали го нагоре. Абе, не е толкова лесно ние до сега. Много яко се издръски. Аз само ти виждам колелото е там, викам, че е викнало поп да вия коста. И те гледам после как е ти ръкомахаш. Ей, да много псуваш, много псуваш. Дай. Аз се знаеш, че е пълна, защото се хлъзга, мари. Викаш чай да пробваш. А? Чай да пробваш. Що не е парк място за инвалиди. Не е спокойно, аз се кача. Не е спокойно, аз се кача. Няма се кача, треш. Чакай. Пошли. Оле, вчера не си нещо. Намерил да. Браво, шифа. Мале, вчера не се хлъзгаш толкова. А? Вчера не се хлъзгаш толкова. Еми, Вчера се качвахме. да се е по-калмо. Абе, филм замръзнал, филм се разтопил. Мамо. Добре ли се, бе? Допада. Няма се бута. Ако се буташ, бе, ей, Мишко. Опа, Мишок. Сядо горе ли, бе? Да. Този пак надолу. Аз дори не успях да го сляза. Да, бе. После едвам да се качим. Пак ли, бе? Талибани в гората. Вдигни се, делката.
Ако дойде отдолу кола. Идваме, идваме! Кой ти казва, че идваме? О, как там мразява. Дай първи. Какво? От тук пускам виражите аз. Влизай на виражите. Няма на вираж. Добре, давай, че си първи знаеш. Аз съм в такова. Дилема. Абе, изчакай, бе! То съм умря напълно човек. Брат, за първи път ще го скачвам. Ари, влизам вираж. Аз знам. О, давай. Оп, оп! Дай. Мраза да ми дават зол. И на мен. Оп, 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 оп! Спри, колелата долу, спри. Добре ли си? Аз съм добре, Митко дали е добре, аз го блъснах. Дай ме гачите, бе! А? Да, бусна се да рода. Дай ме гачите, бах, сега ще бе. Добре ли си? Абе, ми те тръгнах, аз не мога да спра. Никой не ти казва да тръгваш. Изчакаме да седим. Добре ли си? Как падна? Не паднах. Ти един дай ме гаш тръгват, няма примешъл. Аз нямам спирачки, мани мигачите. Да му кажеш да отида там. Извиняй, не, аз не мога да спра. Кой ти казва да тръгваш? Те. Много зор давате. Ментални стоби. Няма спирачки. Пъпчеш ме? Ой. Те ще го фърли, бе? Дали? Го фърля точно това. То се психично боле, брат. Не е нормално, аз се муда. Ама не, изчакайте се първо нашите мокни кадърни. Да, Аз няма се... Давай, давай, брат, оттам съм видно, тук няма можеш. Не, без да мяташ. Пусти го спирачка, какво те върка. Те научи фира спирачките. Зад мене ли беше? А, не, зад него бях. Йоня, да не е пано пага. Не, ето го. Как се шибна? Какво? Как се шибна? Директно в дървото, за да те убия тебе. То че поне в малкото дърво се шима. Да. Аз Как само няма като те спирачки? чух. Ема само. Оп. Направих тръпвам, че. Как няма? О, пускам ги, б***! Аз да ги пускам, защото. Пускам ги,
Знаеш колко ме интересува? Малко дай шиво. Малко. Ами много топло се. Трябва да качиш пак глава. Да, не ще качваме това. Аз съм тръгна да ги пускам. Ще пусни ги, бе? Да, почва пак да се качвам. Брат, какво мириш на тонка? На теб сянки ми, моите са. Ох, ти не знаеш, че съм посредена, брат, направо. Какво служа, къде остана? Не знаеш, що качваме горе. Защо, бе? Оттам по-лесно са призна. Паджам се на Китай, защо бил тук? О! Защото са прибираме от тук. Двигайте с колите педали. От Дими байка. Колко е? 65. Един. И двата, бе. Един е вика. Чакай, че малко са стресни. Педалите и тези, виж са яки. Те с повече мъже. Че готов ли са ми те? Just take a look at the drip. You boys don't get fired in this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch your body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. Забавя малко. And I might take a risk. Don't get crushed cause you kept out a bitch. Pass the Henny, I'm trying to get lit. Trying to get out my body and shit. Fuck around and start bodying shit. Remember nights we was starving and shit. You my brother, I got you, that's it. We can never fall out by the bitch. We was swimming with sharks and them fish. In the field with them lions and pitch. Sweaty niggas be lying and shit. Talking money, don't buy their own shit. Baby mothers be buying them shit. Надя отидох. Depend on the bitch. Swear to God, man, I'm clever as shit. Still can trap any weather I'm in. Throw me work and I'm making it flip. Чувствай сега след пътя бяха така на дриза красавака. What a whipping, you might just get sick. Throw me extra, you know we gon' win. Getting money, I've been doing this. Since a youngin', I've been had the drip. Make a movie, not talking a clip. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fired in this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Ти не тръгна ли първи, бе? Не тръгна ли първи? Да, Да, ама точно беше точно дропа и аз минах отстрани на гаража. Той преше да бъде там. Майка хвърля. Нали? На мене много ми фърля. Аз само да не стигам и бия спирачките и да намаля малко да имам дистанция. Задната там бе. Не знам, той го взе. Сигурно ни стига Марко Чед. Ето, да. Само ще видя, ако искаш преди. Добре. Чай да... Да го изчакам, че вчера с Митко как се блъснахме. По същия начин. Помня, ако беше тръгнал. Опа. Мислиш, че си бавен надолу няма стане? Да. Абе, на спирачка? Гаре, Майко, ти как се лети? Там е Митко. Я дай да видя, бе! Кой го е снимал? На него ще видя по до вечер, ще го пуса по Дискорд. Добре. Тук кой го е снимал? Кой го снимал от вас тук? Я дай да го видя. Той не го ли снима? Абе, брат! Ама малюк като падна. Да, бе! Не бе, той. Давай. Чакай. Я. Дай повече да върши футбол.
Ама майка му Оле, как са? Ти пък! Да, Ти добре ли си? да, брат, шака само не... Майко. Брат, не знам, аз съм да забравя, не можах. Имаше един дънер. То сигурно спирачките ти не спират? Да. Нормално. Може някой ден помня Че си му за 80 ля. Просто. че аз сещам само как са козгам, брат. Трябва да се купя, значи. Боли ма коя... Аре, искам да си Ти направо трябваше да го пуснеш. Я го дигни. Я някой може да... Каплите? Я завърти каплата, бе. Ма не да спираш. Пресо, я виж чука, кой е такова? той е за кесяр, да. Теле, бе. Брат, не трябваше да се опускам, бе. Нищо, бе, знаеш колко забавно е. Чакай там. Чакам малко. Представяш, че това там да се изсъди. Създам просто не си, ти стоиш пиян, брат, камчи. Малко е пиян, да, той заради те е На падал. кобилицата чакам. На кобилицата. Никаква идея, какво ти? Дропа, Аха. Спираме на спусканията. Брат, Ево. аз няма се опускам, бе. Не пак. Някак. Иде много зад нея, дай малко... Ще ти дам преднина. Там като ти Като тръгнеш на другия завой тръгвам. Какво? На ония завой тръгвам. Кресни само оп. Там е задънено. Дали? Да. Тя ме не стълби на глава. Абе не тос, бе! Другия! Аз ще се намеря път, брат. Е там. Добре. То по шафани точно сяли, бе. Майко. Не знам, май ще дойде. Ма той го бута. Скачай, Оги, скачай! Ама тук е спирачки. Какви спирачки, скачай го, бе. Скачай и викам, бе. Виража, бе. Павчо, от там мини, от там. Там нататък ще го видиш той къде Мало спре. спираме на долу на виража спирате всички. Не, фървам го. Попадна на това, няма много. Някой да поеме колесата. Давай ми там. Аз като гледам къде спрях, аз нямам да спра. Ой. Аз как спрях види само. Спречка да го снимаш, я се обърни да го снимаш. Направо пускай колелото! За кой го... Чакай. Ще го пускаш ли, бе? Ще го пускаш ли, какво ще правиш? Но не, там. Помогниш! Дай. Не, за кой го пускай колелото, бе? Ще мръдна ли? За контент. За кой го пусна тук отбъра, бе? Ти как го караш, бе, човек? Ти го караш! Цено. Лъше, как кара така, бе? Ти лут ли се, смъкни си седалката малко. Аз ли? Да. Как караш, бе? Ето. Ти лут ли се, аз много се качвам
ту седалката и те аз караме така. Я, пуйся. Ой, бягай. Горе едва. Колело си ми май настрани. Спирачките му спират, ама човека. Чека ме, моля ти се. Маля. Аре да се та. Айде, давай, де. Няма как ще отпря на бара. Аз ли бе? Дайте надолу. Я, дай една пред Дай една пред тебе, Петра. Чакай бе, виж. Митко да е ходи. Оп! Бе, брат. Абе, прешъл, брат, майка ти. Чакай! Забави! Снимаш, да. За тебе съм путен! Направо Дунава ли бе? Не бе. От всички то са най-лудия, вижте с колко колеса пусна. Да, скочих. Не, този пък не съм скочил. Не съм. Дайте да вървим преди да се е стъмнил.